Въпрос на вкус. Някои обичат, други бягат през девет планини в десетата, само като си помислят за нея. И нищо не може да ги убеди, че тя е полезна истински дар от природата. Лично аз съм от втория тип хора, но това няма да ми попречи да ви разкажа за нея, както ви разказах за зеленото чудовище спанака. Вече сигурно знаете за какво става дума. За купривата, разбира се. Среща се навсякъде по света, стига мястото да е достатъчно влажно и да не е изложено непрекъснато на слънце. Утрика, както е латинското и наменование, е многогодишно тревисто растение, достигащо височина от 10 до 300 см. Цъфти от май до септември с изправено и вдървено в основата четириръбесто стъбло с сърцевидни и заострени в края листа. Те са покрити с власинки, които при допир отделят парлив сок. Всеки, който е пипал коприва, знае колко болезнено може да бъде. Всъщност, тези власинки са защитен механизъм, даден на растението от природата, за да се предпази от вредители. Погледнем ли ги под микроскоп, ще видим, че те представляват тръбички, пълни с този парлив сок. При най-леко докосване тези тръпички се чупят и се забиват в кожата, където разпръскват мравчена киселина. Тя е всъщност тази, която предизвиква болката, паренето и обривите. В 100 грама има 42 калории, 0,1 грама мазнини, никакъв холестерол, 7 грама и половина въглехидрати, 7 грама фибри, 4 грам захари, близо 3 грама белтачини и 88 мл. вода. Копривата е източник на бета-каротин, витамин А, С и Е, e, желязо, калций, фосфати и минерали. Тя съдържа повече витамин С от някои от култивираните растения и диви билки като маруля, броколи, спанак, карфиол, зелен фасол и други. Когато купувате или си берете куприва, внимавайте, да взимате само най-горната част от стеблото, защото именно там листата са по-малки и свежи, по-крехки са и не горчат, колкото престарелите листа. Копривата обича да расте на значително замърсени места, поради което, ако имате възможност, я купувайте от биомагазин или проверени продавачи. За да е достъпна за готвене през цялата година, може да използвате няколко метода за обработка на копривата изсушаване, замразяване и дори консервиране. Не бива да сушите копривата на слънце, защото ще загуби голяма част от своите полезни вещества. Поставете я на сенчесто място, а изсъхналите листа складирайте в добре проветрени, тъмни и сухи помещения. По този начин купривата може да се съхранява до 2 години. Замразяването трябва да стане веднага след като сте я набрали или купили. За да не се изгорите докато я миете, си сложете ръкавици. След това я поставете в пакетчета в фризера. Наред с доказаните си здравословни свойства, копривата се е утвърдила и като вкусна храна, с която може да доставим удоволствие на сетивата и на пцето си. Кулинарната и обработка е разностранна, но е важно да се отбележи, че колкото по-малко е тя, толкова по-голямо количество от полезните вещества ще попаднат в нашия организъм. Обикновенно сме свикнали да включваме копривата в менюто си през пролета. Любими на мнозина са супа, яхния или пък салата заради парещите иглички, тя трябва да се бере с ръкавици и да се попари за кратко преди да се хапва. От коприва може да се направи дори брашно, а чаят е световно признат с целебните си свойства. Може да се каже, че копривата е едно от чудесата, с които ни е дарила природата. Освен като топла каша, отвара, запарка или тинктура, този природен дар намира и широко козметично приложение е основна съставка в най-различни кремове за лице, балсами, шампуани и други. А натуралната отвара от прясна или сушена коприва въздейства поразително върху сгъстяването на косата, нейната здравина и блясък. Растението е известно на човечеството от памти века не само с лечебните и хранителните си свойства, но и като източник на влакна. Още в бронзовата епоха хората са си правили дрехи от тях, а през Първата световна война влакната са използвани като заместител на на Памука и Лена и са служили за изработка на униформи. Както виждате, ползи всякакви. Така че, когато следващия път се отправите на разходка из природата, носете си чифт градински ръкавици и си наберете от пепеляшката в царството на билките.